Здравейте! Добре дошли отново в тази поредица на тема как да изпълниш призива си. Сега сме в епизод 10 и в епизод 9 говорих за прошката и за невероятното изцеление и свобода, които Бог носи в живота ни, когато ние прощаваме на онези, които са ни наранили. Говорих конкретно за това какво е прошката и какво не е. Но що се отнася до нещата в живота ни, които могат да ни попречат да изпълним призива си, всъщност има две неща. Съществуват не само вътрешните битки, с които се сблъскваме, нещата от нашето минало, които все още са в живота ни и които все още не са разрешени. И разбира се, прошката е големият ключ за пробив в тези неща, но има също и ежедневна битка. Никога не можеш да бъдеш освободен веднъж завинаги от изкушението. Изкушението ще дойде днес, но изкушението ще дойде и утре. И въпреки, че разпъваме плътта, все още имаме тази плътска склонност да съгрешаваме и трябва активно да избираме да не се поддаваме на плътта. Знаете, противете се на дявола и той ще бяга от вас. Всички ние знаем кои са нашите слаби области. Вече споделих, че слаба област за мен беше порнографията. За жена ми беше яденето, за други това е страха, за трети това са различни видове зависимости и подобни неща, но Галатяни 5.13 казва: защото вие, братя, към свобода бяхте призвани. Само не употребявайте свободата си за повод да се разюзва плътта, но с любов служете си един на друг. Така че, като християни, не сме призвани да бъдем вързани в греховно поведение, а сме призвани да бъдем свободни и да използваме тази свобода, за да благославяме и служим на другите. Просто искам да знаете, че не само кръвта на Исус е в състояние да ви очисти от минал грях, но всъщност има далеч повече сила, достъпна за вас в тази ежедневна битка, отколкото вероятно предполагате. Така че нека да влезем в епизод 10 и аз ще говоря за благодатта. Ключът към пробива. Може би си мислите, благодат? Разбирам благодатта. Спасен съм по благодат, но какво общо има това с ежедневните битки, с които се сблъсквам? Нека си припомним това, което вече знаем за благодатта и след това искам да споделя с вас нещо, което Господ ми говори един ден, което ме изненада и преобрази начина, по който живея ежедневния си християнски живот. Също ще споделя стихове, които ще ви покажат къде е това откровение в Новия Завет. И така, Ефесяни 2 глава стихове 8 и 9 казват: защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не от самите вас, това е дар от Бога, не чрез дела, за да не се похвали никой. И на това казваме алелуя. Спасението е безплатен подарък. Не мога да направя нищо, за да го спечеля. Никой от нас не може да каже, че сме си заслужили мястото в Божието царство. То е по благодат и идва чрез вяра. Сега, ако стоите близо до църква след служба в неделя сутрин и чуете група момчета да говорят и чуете един от тях да казва: момчета, знаете ли, че снощи се напих и се събудих в 5 часа тази сутрин в чуждо легло до жена, която дори не познах и нямам представа как попаднах там. Това е вторият път, който се случи този месец и просто искам да ви кажа, че знам, че съм слаб в тази област, но не е ли добре да знам за Божията благодат? Вижте, знам, че продължавам да бъркам, но съм толкова благодарен, че Божията благодат ме покрива и Той все още ме обича, въпреки че продължавам да бъркам. Какво бихте си помислили, ако чуете този разговор? Мислите ли, че този човек разбира Божията благодат? Мислите ли, че този човек е получил Божията благодат? Това ли е благодатта? Означава ли това, че можем просто да продължим да грешим и Бог одобрява това? Всъщност, книгата Юда говори за това и е доста интересно, защото Юда започва с това, че е имал нещо друго, за което искал да говори, но това е било толкова важно. Така че, нека просто да го прочетем. Юда казва: любезни, макар да имах голямо желание да ви пиша за нашето общо спасение, счетох за нужно да пиша и да ви увещая,
да се борите за вярата, която веднъж завинаги бе предадена на светиите. Защото сред вас са се вмъкнали някои човеци, които отдавна са били посочени, че подлежат на осъждение. Нечестивци, които покваряват благодатта на нашия Бог с похотливост и се отричат от единствения владетел и Господ наш Исус Христос. Той казва, че сред вас има хора, които са извратили или променили Божията благодат от това, което всъщност е в разрешително за неморалност. Обикновено използваме думата разрешително, когато говорим за разрешително за шофиране, нали? И ако карам с колата си и полицай ме спре, първото нещо, което ще ме попита, имате ли разрешително? И ако представя валидно разрешително за шофиране, той ще бъде доволен от това, защото знае, че имам право да управлявам тази кола. Знаете ли, има някои хора, които използват Божията благодат по този начин. Те казват: "О, знам, че не живея така, както Бог иска да живея, но благодаря на Бог за Неговата благодат. И не ми говорете за покаяние, не ми говорете за промяна на начина ми на живот, защото Бог ме разбира и Бог е милостив и аз разбирам Неговата благодат." И така, ако това не е благодатта, тогава какво е? Вижте, не знам дали забелязвате две неща в тези стихове в Юда. Първото нещо, което се казва, е, че те са се вмъкнали сред вярващите. А второто, което се казва, е, че отричат Исус Христос. Сега нека ви задам един въпрос. Ако тези хора открито и устно отричаха Исус Христос, казвайки: "Исус Христос не е Господ, Той не е Месията", мислите ли, че те биха могли тайно да се вмъкнат сред вярващите? Не мисля така. Как тогава се отричат от Него? Те се отричаха от Него с действията си, с поведението си и с начина си на живот. И разбира се, Исус говори за такива хора, нали? Хората, които го наричат Господи, Господи, но не правят това, което Той казва. Така че има голям шанс тези хора устно да изповядват Исус за Господ, но всъщност са използвали Неговата благодат като разрешително за неморалност. Може би тези хора попадат в същата категория като хората, за които Исус говори в Матей 15 глава, стих 8. Той каза: "Тия люде ме почитат с устните си, но сърцето им стои далеч от мен." И така, ако това не е Божията благодат, ако не е разрешително за неморалност, какво е тогава? За щастие, Тит ни казва това във 2 глава на Тит. Там се казва: "Защото Божията благодат, спасителна за всички човеци, се яви и ни учи да се отречем от нечестието и от светските страсти и да живеем разбрано, праведно и благочестиво в сегашния свят, очаквайки да се сбъдне блажената ни надежда, славното явяване на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос, който даде себе си за нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие и очисти за себе си люде за свое притежание, ревностни за добри дела." И така, истинската Божия благодат ни учи да казваме не на нечестието и светските страсти и казва да живеем разбрано и благочестиво в сегашния свят. Има някои хора, които мислят, че ние сме просто хора, ние просто сме грешни и просто ще живеем живот в грях, докато Исус се върне отново и след това ще отидем в рая и тогава ще бъдем перфектни, и те го използват като оправдание за поведението си сега. Но там се казва наистина ясно да живеем разбрано и благочестиво в сегашния свят. И след това става още по-ясно. Казва се, докато чакаме Исус да се върне отново. Това е, което Божията благодат наистина прави в живота на човека. Имайки това разбиране, искам да споделя с вас какво ми каза Бог под душа един ден. Стоях под душа и разбирам, че тези моменти често са моментите, когато Бог ми говори, когато няма нищо друго, за което да мисля. Усетих как Бог говори на духа ми и казва: "Дейвид, ти не разбираш моята благодат." Спомням си, че си помислих: "Вау, наистина си мислех, че започвам да разбирам Неговата благодат."
Така че, разбира се, сега слушам. И тогава почувствах, че Бог ми казва: Дейвид, ако разбираше моята благодат, щеше да искаш благодат преди да съгрешиш, а не след като си съгрешил. Тогава разбрах, че в момента на изкушението трябва да призоваваме Бог за Неговата благодат, защото Неговата благодат е това, което ни учи и ни дава сили да кажем не на изкушението, за да не паднем в грях. Не казвам, че ще бъдем абсолютно съвършени, но това, което казваме, че в момента на изкушението има сила, която да ви позволи да не паднете в изкушението. Вижте, има нещо, което трябва да разберем. Йоан 1,17 казва: понеже законът бе даден чрез Моисей, а благодатта и истината дойдоха чрез Исус Христос. Така че Йоан прави истинска разлика тук. Той казва, че има закон, който е дошъл чрез Моисей, който е различен от благодатта и истината, които са дошли чрез Исус. Така че нека обясним това, за да разберем каква е разликата между това да живеем под закон и да живеем под благодат. Защото Писанието казва много ясно, че вече не сме под закон, а сме под благодат. И така, нека да разгледаме какво каза Исус. В Матей 5:21-22 той каза: чули сте, че е било казано на старовременните: не убивай. И който убие, излага се на съд. За какво говори? За закона, нали? 10 заповеди, там се казва ясно: не убивай. Тогава той продължава и казва: а пък аз ви казвам, благодат и истина, че всеки, който се гневи на брат си, се излага на съд. И който рече на брат си рака, което означава глупак или идиот, се излага на Синедриона, а който му рече бунтовни безумецо, се излага на огнения пъкъл. И така, кой е най-високият стандарт? Законът или благодатта и истината? Добре, няколко стиха по-нататък Исус казва следното: чули сте, че е било казано: не прелюбодействай. Това отново е законът, това са 10 заповеди. И той казва: но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Ако дясното ти око те съблазнява, извади го и хвърли го. Защото по-добре е за теб да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в пъкъла. И ако дясната ти ръка те съблазнява, отсечи я и хвърли я. Защото по-добре е за тебе да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да отиде в пъкъла. Отново ще ви попитам, кой е по-високият стандарт тук? Давате ли си сметка, че Исус получава по-висок стандарт от закона? Ние винаги мислим за закона като за този висок стандарт, който никога не бихме могли да изпълним. И разбира се, това е вярно, но защо Исус би ни дал по-висок стандарт от закона? Ако ние дори не можахме да изпълним закона, ще ви кажа защо. Това е така, защото когато Той даде закона, Той не даде благодат. Той ни даде своята истина, която е по-висок стандарт от закона. Той също ни даде и своята благодат, защото Неговата благодат е за да ни даде възможност да живеем по-висок стандарт. Може би си мислите: но Дейвид, какво точно имаш предвид? Ами ще ви кажа какво имам предвид. Вижте, когато Павел страдаше във 2 Коринтяни, глава 12, стих 9, той 3 пъти се моли на Бога в своята слабост и борба. И Бог му каза: стига ти моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършена. Видяхте ли това? На първо място Бог определя своята благодат към Павел като негова сила. После това, което Бог казва на Павел е, че в човешката му слабост Божията благодат ще бъде силата, от която се нуждае, за да издържи, да победи и да постигне напредък. Така че в моментите, когато се чувстваме изкушени и слаби и когато чувстваме, че нашите човешки способности не са достатъчни, това е моментът, в който
Трябва да искаме Божията благодат. И може би една от причините да не го правим е, че не сме разбрали, че Божията благодат е Неговата сила, помагаща ни да кажем не на греха и даваща ни нужната сила, когато сме слаби. Второто нещо е, че ако сме го разбрали, може би не винаги вярваме в този момент, че Неговата благодат е достатъчна да ни даде възможност да кажем не и да устоим. Толкова често в крайна сметка съгрешаваме или започваме да се самосъжаляваме, вместо да се доверяваме на Божията благодат, която да ни помогне да преодолеем ситуацията, в която сме. Когато мислим за изпълнение на нашия призив, няма по-добър пример от апостол Павел. Към края на живота си, той казва това във 2 Тимотей 4:7. Той каза: аз се подвизах в доброто воинстване, пътя свърших, вярата опазих. Какво казва Павел? Павел каза: изпълних призива, който Бог положи в живота ми. Знаете, че апостол Павел направи най-удивителните неща за Божието царство, но вижте това. 1 Коринтияни 15:10. Вижте какво каза той. Но с Божията благодат съм каквото съм. И дадената ми Негова благодат не бе напразно. Но трудих се повече от всички тях. Не аз обаче, но Божията благодат, която беше с мене. Така че Павел приписва не само спасението си на Божията благодат, но абсолютно всичко, което е направил за Божието царство, всички усилия, които е положил, служейки на Бога, всичкия плод, който е дал за Божието царство, всичко приписва на Божията благодат, защото разбираше, че тя е Неговата сила, действаща мощно в нашето ежедневие. И така, как можем да ходим в тази благодат? Писанието учи две неща, които внасят благодат в живота ни. Първото е вяра. Вече говорихме за това. Спасени сме по благодат чрез вяра, така че чрез вяра получаваме благодат. Но има и друго нещо, за което Писанието говори на 3 места. И едно от тях е Яков 4:6, където се казва: Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Така че второто нещо е смирението. И как работи това на практика? Моята опитност как работи и се случва, когато попаднете в ситуация, за която знаете, че е невъзможно за вас да преодолеете, може би това е изкушение, може би е нещо, което чувствате, че Бог ви призовава и вие просто знаете, че с човешките си способности, в човешката си слабост не можете да го направите. И така на първо място идва смирението. Падате на колене и казвате: Боже, не мога да направя това. И Бог казва: знам. Ето защо Той каза: отделени от мене не можете да сторите нищо. Но ние се смиряваме и приемаме факта, казвайки: Боже, аз нямам способността, нямам силата, нямам сили да преодолея тази ситуация, и това е смирение. Но да се смирим истински под Божието Слово не означава да останем на това място, защото Бог също ясно е посочил в Писанията, че Той иска да използва силата си в нас. Той иска да направи невъзможното чрез нас. Така че трябва да се изправим с вяра и да кажем: Боже, аз не мога да го направя, но знам, че Ти можеш да го направиш чрез мен. Така че тук идва вярата, и когато приложите смирение и вяра, това, което се случва, е, че Бог излива своята благодат. Той ви дава сила по начин, който е извън вашите естествени способности и ви позволява да кажете не на греха или да на призива му, или да преодолеете обстоятелствата, които срещате. Интересно е, че понякога си мислим, че нашите обстоятелства са проблем. Искам да ви кажа, че не вашите обстоятелства са проблемът, а често това са лъжите, в които вярвате. Мислите, че този проблем е твърде голям за Бог и че няма благодат за този проблем, или че Божията благодат не е достатъчна, но ако приложите смирение и вяра, ще видите, че Божията благодат е повече от достатъчна да ви прекара през тази ситуация и да ви даде възможност да бъдете победоносни и плодотворни в същата тази ситуация.
И така, кои са хората, които наистина са разбрали и получили Божията благодат? Хората, които правят всичко перфектно през цялото време ли? Не. Но искам да кажа следното. Хората, които наистина са получили Божията благодат, са победители. Да, те срещат трудности, да, те срещат предизвикателства, но ги преодоляват. Защо? Защото те не живеят в собствените си естествени способности, те живеят в силата на Божията благодат. Така те преодоляват и преодоляват и преодоляват и знаят, че Неговата сила действа в тях, а не тяхната. Виждате, че използването на Божията благодат като разрешително за неморалност не прославя Бога. Това, което Бог търси, са хора, които имат вярата и смирението, наистина да позволят на Неговата благодат да действа в тях толкова мощно, че всички около тях да знаят, че това трябва да е Бог и за това Той получава цялата слава. В Ефесяни 3:20-21 се казва: а на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим, на Него да бъде слава в Църквата и в Христа Исуса във всичките поколения от века и до века. Амин. Така че искам да ви напомня, че за всекидневното ви ходене с Бога е на разположение много повече сила, отколкото вероятно си мислите. Искам да ви насърча да вярвате, да се смирявате и да ходите в силата на Божията благодат. Нека се помолим. Татко, искаме да Ти благодарим, че колкото повече научаваме за Твоята благодат, толкова повече осъзнаваме, че тя е дори по-добра, отколкото сме предполагали. Искаме да Ти благодарим, че Твоята благодат включва прошка и спасение. И че всеки път, когато бъркаме, можем да паднем на колене и да кажем: съжалявам, и знаем, че ще излееш своята прошка, Господи, като безплатен дар в сърцата ни. Ние молим, Господи, да ни отведеш на следващото ниво с разбирането, че Твоята благодат е там, за да ни учи и дава сила в нашите моменти на слабост. И, Татко, би ли развил в нас смирението и вярата, за да ходим в силата на Твоята благодат? Господи, нека дори да можем да се хвалим в своите слабости, като знаем, че Твоята благодат е достатъчна за нас и че в нашата немощ Ти си прославен и се показваш силен. Господи, моля се чрез Твоята благодат да позволиш на всеки, който гледа, да преодолява ситуациите, обстоятелствата и изкушенията, пред които са изправени днес и утре и на следващия ден, за да можем да бъдем победители чрез благодатта на Бог. В името на Исус. Амин. Ще се видим в епизод 11.